Rochelle Gunn, August Yambu, Sagasti Mary Meneta, и след малко ще се заоре. Кукерските традиции в област Ямбол са свързани с сир за запролетяването. Засява се житото. А сега мечката ще пребори стопанина за здраве. Или той, или стопанина ще пребори мечката. Вълновете, които ще бъдат прекнати. Сега ще бъде наказан стопанина за здраве. Това заораване символизира пробуждането на природата и нейната готовност за раждане на повече блага и берекет. Групата на село Чарган е печелила най-голямата награда в Перник. Много награди на Кукерландия. Много награди в международни фестивали. Значи той не е толкова болен, колкото е инакия. Съмет. Колкото и да е съмет, сменя се и орането продължава. Ще дам микрофона, защото следва молитвата и благослова. Слушайте, бре! Там, дето са играете с кукери, здрави бирикета има! Колкото са в гората с шунките, толкова са лицата в люнките! Колко са на каделята жичките, толкова са в джоба паричките! Да та не да сме злото, да царува доброто!